КПП-та около паметника на Съветската армия. Тази сутрин съм тук, за да видя така небето над София по-свободно. Честит ни фашизъм. Възраждане и БСП организираха протест пред монумента. Депутатите решиха, пада тайната на осиновяването. Кога съдилищата ще дават информация за биологичните родители? На студено в кокошарник. Студ. Една кружка само свети стената и това. И от време на време, както казва той, му дават храна, ако му дадат. Защо месеци наред дете е живяло в нечовешки условия, но никой не е реагирал? Провал на презокеанската визита на Зеленски в САЩ. Конгресът няма да отпусне нова финансова помощ на Украйна. Какво е решението на лидерите на Европа? И писмата до дядо Коледа. Масин за захарен памук. За лекар я каза никъл захарен памук. Си го сменихта с локи-токита. Две. Ще събират пликовете с желанията на най-малките. Добър вечер, Централните новини на Нова. Здравейте. Протест в защита на паметника на Съветската армия и КПП-та около монумента. Втори ден продължава демонтажа на елементи от него, въпреки политическите спорове по темата. От БСП и от Възраждане поискаха референдум за бъдещето на паметника, а в Министерството на културата нямат отговор къде всъщност ще бъде преместен. Още за това, сега от репортерите на Нова. Първо към Софи Цветкова. Разкажи ни. Добър вечер. Протестът тук пред паметника на Съветската армия започна точно преди час. Протест срещу демонтирането на части от монумента и организиран от БСП и Възраждане. Към този час, както виждате, ситуацията тук на протеста е сравнително спокойна. Има и засилено полицейско присъствие. Още с нощи Столична дирекция на вътрешните работи предприе превентивни действия с денонощни нощна охрана около монумента, обособен е периметъра. Има и контролно-пропусквателни пунктове, които водят от алеите към паметника. През целия ден пък работници извършваха дейности по премахване на части от паметника. Знаете, вчера те успешно премахнаха ръката на съветския войник. Днес до ново отстраняване на елементи от монумента така и не се стигна. Тази сутрин пък стана ясно, че общински съветници от БСП и Възраждане ще поискат местен референдум по темата дали да бъде отстранен паметника на Съветската армия. Рано тази сутрин паметника на Съветската армия отново беше обграден от работници, които продължиха да премахват части от композицията. Тази сутрин съм тук, за да видя така небето над София по-свободно, без този размаха над всички български институции заплашителен шпагин. Общински съветници от БСП за България и Възраждане поискаха отмяна на решението от март за премахване на паметника и местен референдум за бъдещето на монумента. Те дойдоха с ангажимента и с високопарните слова, че ще демонтират модела на ГЕРБ в Столична община. Единственото, което направиха, е да започнат демонтажа на паметта. Честит ни фашизъм. Преходът след 34 години доведе не до демокрация, а до фашизъм. Защото с нощи започна унищожаването на паметника. Те му казват демонтаж, но той не е такъв. Искането за референдум обаче влезе в политическия лабиринт на Общинския съвет. Защото докато съветниците не успеят да се изберат председател, няма как доклада да бъде разпределен по компетентните комисии и да се проведе допитване. Междувременно премахването на паметника беше атакувано и пред съда. Наистина е варварско и талибанско поведението на управляващите по нарязването на бронзовите фигури на паметника на Съветската армия. Но в случая това, което е важно за съда, е, че тези действия по демонтиране и рязане се извършват без законово основание и без съответен административен акт. От БСП настояват утре да има изслушване в Народното събрание на двама министри – на културата и регионалното развитие.
Малко по-късно през деня министъра на културата Кръстьо Кръстев изрази готовност да бъде изслушан в Народното събрание по темата за премахването на паметника на Съветската армия. Все още не е ясно къде обаче ще бъдат преместени фигурите от паметника. Иначе тук на протеста преди половин час дойдоха лидерите на БСП Корнелия Нинова и лидера на Възраждане Костадин Костадинов, който пък заяви, че ако Столичния общински съвет не може да свика местен референдум, то президента би могъл да насрочи национален референдум, на който хората, по негови думи, сами да решат дали паметника да бъде премахнат от центъра на столицата или не. Благодарим за информацията, Софи Цветкова. А къде отиват фигурите от паметника на Съветската армия? Колко струва това преместване? Това са въпроси, чието отговори потърси репортерът ни Иван Кънчев. Включваме го сега. Какви са отговорите, Иване? Добър вечер. За сега преместването на елементите от паметника на Съветската армия в Музея за социалистическо изкуство по-скоро остава в сферата на добрите намерения. Докато този въпрос бъде решен, те ще бъдат под въоръжена охрана на тайна локация. Иначе, до този въпрос беше решен. Скулптурите ще бъдат под въоръжена охрана, както ви казах. Що се отнася до цената на тази операция? Около 60 000 лева струва наемането на скелето и фирмата по демонтаж. Всъщност има и още пера, които могат да набъбнат крайната цена до близо 250 000 лева. Иване, ще видим твоя репортаж след малко, защото в този момент очакваме коментар на президента Румен Радев. Темата вероятно ще бъде ситуацията около паметника на Съветската армия. Слушаме го. Съветската армия, зад него се крият партиите. Обикновено, който няма решение за настоящето и визия за бъдещето, воюва с миналото. Варварското унищожаване на паметници не е само опит за заличаване на историята, но и изостря силно общественото противопоставяне, защото разрушаването на един паметник води неизбежно до отрицанието на друг паметник. И в момента е в ход агресивно настъпление срещу държавността, историята и паметта. Текат разрушителни процеси, които насаждат разделение и нетърпимост в обществото. И тези, които посегнаха на символите на държавността, националният празник, българският флаг, и които се готвят да похитят и Конституцията, днес режат нашата история парче по парче. Зрее дълбоко обществено възмущение, което неизбежно ще има политически последици. Много хора не признават обаче тази паметник. Защото нека никой не се прави илюзията, че българите няма да гледат безучастно посегателствата срещу нашата история, което е реално и посегателство срещу нашето бъдеще като народ. На държавния бюджет изглежда има консенсус между партньорите, но вие все още ли сте на мнение, че има основания за вето? Ще взема отношение по закона за държавния бюджет, когато пристигне в президентската институция. Благодаря ви. Да свикате референдум по темата за... Президента Румен Радев, сега нека да видим къде отива паметникът на Съветската армия, след като бъде демонтиран. Репортаж на Иван Кънчев. Този кадър с вече отрязаната ръка с автомат от скулптурата на паметника на Съветската армия повдигна въпроса: ще бъде ли възможно реставрирането на монумента? Според областния управител, който ръководи процеса, изрязването на елементите не е проблем. Съгласно изразеното становище от скулптура, той е дал препоръки за точките за захващане, тъй като самия паметник е монтиран на части, така че максимално ще се придържаме свалянето да става поетапно, съгласно начина, по който са били монтирани фигурите. И ако демонтажът вече е в ход, все още не е ясно къде отиват фигурите. Дали ще има място и къде ще бъдат поставени фигурите от паметника на Съветската армия в Музея на социалистическото изкуство, не успяхме да разберем и днес. Директорът на музея отказа да коментира темата и ни посъветва да се свържем с политиците. Влизаме в двора на музея, където би трябвало елементите от паметника да пристигнат. Все още теренът тук не е готов за това. Най-вероятно това е мястото, на което ще бъдат поставени композициите от паметника на Съветската армия. Тайна остава и локацията, на която скулптурите ще бъдат съхранявани до започването на реставрацията. От съображения за сигурност не мога да кажа место на хождението на държавен имот, който се управлява от областния управител и ще бъдат, както споменах вече, под въоръжена и периметрова охрана.
Ясно е обаче, че демонтажът с кран струва на държавния бюджет точно 24 114 лева и 72 стотинки. 40 000 са платени за скелето около монумента. А в парламента от БСП поискаха оставката на заместник областният управител Георги Чичков, след като публикува снимка в социалните мрежи с вече отрязания елемент от паметника. Нали знаете такива снимки, кой си прави? Трофеи, трофеите, точно така. Този човек, според мен, от този момент нататъка няма място в държавната администрация. От пресцентъра на областния управител заявиха за нова, че не виждат мотив Чичков да напусне, защото снимката била отправена към техниците, работещи по демонтажа. За новините на Нова, Иван Кънчев. Сега към много важни промени в семейния кодекс. Депутатите решиха, пада тайната на осиновяването. От тук нататък осиновените ще могат да искат от съда информация за своя произход. До момента това можеше да се случва само при, цитирам, важни обстоятелства. Сега това изискване отпада. Още от репортерите на Нова, първо Мариана Турманова. Мариана, слушаме те. Добър вечер. Темата успя да обедини депутатите, които приеха промените окончателно. Така вече осиновените, след като навършат 18 години, ще могат да потърсят биологичните си родители, без да трябва да представят пред съда важни животозастрашаващи обстоятелства. Осиновяването пък вече ще става по-лесно с възможност за кандидатстване по електронен път. Ще има и електронен национален регистър. Беше разрешен и друг наболял проблем. Съдът ще може да отнема правата на родители, които са изоставили детето си в институция и повече от 6 месеца не са се погрижили за него. Това ще става след преценка на социалните служби. И не на последно място, вече ще става възможно разсиновяването, но само след като детето, което е осиновено, е навършило 25 години и то при изключителни обстоятелства. Гласуването на промените премина през серия от емоции и откровения. Най-сериозен дебат породи предложението да отпадне изискването за важно обстоятелство при разкриване на тайната на осиновяването. Кой има право да каже кое е важно обстоятелство? Има ли по-важно да знаеш откъде произлизаш? И защо трябва да си болен, за да знаеш коя е майка ти и кой е баща ти? Моля ви всички ние днес да се обединим, като подкрепим измененията в член 105 и премахнем проклетите важни обстоятелства. За да защити част от текстовете на трибуната, излезе и Екатерина Захариева. Изподели, тя самата е осиновила дете. Това стана след критики от страна на колегата и Бранимир Балачев за възможността осиновените да имат подкрепа на психолог по време на осъществяване на връзката с биологичните родители. Възможността за достъп до информацията на прекалено голям обем от хора води до нарушаване на основния принцип – тайната на осиновяването. Аз имам личен опит от такъв курс, защото аз съм осиновител. И трябва да ви кажа, че лично аз, беше по времето на най-тежките условия COVID, аз бях впечатлен от професионализма. Текстовете бяха приети с голямо мнозинство. С тях, освен падането на тайната на осиновяването, беше разрешен и дългогодишен проблем с родители, които изоставят децата си в институции, но не разрешават осиновяване. Когато родители са оставили на грижата на държавата децата си и не проявяват грижа за тях и интерес към тях, след социален доклад и след, разбира се, отново съдебно решение, тези деца да могат да бъдат вписани в регистъра за осиновяване. Разсиновяване пък вече ще е възможно само след навършване на 25 години на осиновеното дете. И то при изключителни обстоятелства и решения на съда. Осиновителите решават поради една или друга трудност просто да разсиновят детето, което искам да ви кажа, че за много деца абсолютно унищожително. Социални работници от хора, които работят с деца, които са разсиновени, казват, че това е най-ужасяващата травма, която може да се случи в живота на едно дете. Текстовете са окончателни. За новините на Нова, Мариана Турманова. Телата, които осиновените завеждаха до сега, за да научат кои са биологичните им родители, продължаваха с години. Не винаги решенията на съда са в полза на търсещия, именно заради изискването да се докаже много сериозна причина за разкриване на тайната. Как промените в семейния кодекс ще се отразят на осиновените? Стоян Нешев, сега с повече информация. Стояне.
Добър вечер. До сега семейният кодекс предвиждаше осиновителите или навършилият 16 години осиновен да могат да поискат информация от съда за произхода им само при важни обстоятелства. Това създаваше редица пречки и не винаги накрая съдът се отсъждаше еднакво. Сега ще ви разкажем историята на Цветка Байрактарска, която получава разрешение от съда. Тя иска да знае коя е биологичната й майка, за да избегне кръвосмешение или за да научи за евентуални наследствени заболявания. Научава от родителите си, че е осиновена, когато е на 12. С течение на времето, желанието на Цветка да научи коя е биологичната й майка става все по-силно. Днес самата тя е майка. През това време съм търсила връзки всякакви. Като ви кажа всякакви, всякакви. Работа в магазин, виждате, срещам се ежедневно с хора. В момента, в който някой застава, търси дрехи с дрес-код и аз започвам да го питам. Делото, за да разбере какъв е произходът ти, продължава 2 години. Тя е сред малцината, получили разрешение от съда да стигнат до истината. Искам просто и единствено само да знам биологичния си произход. Аз знам кои са моите родители, отгледана съм с много любов, с много и 100 живота да имам, моите хора са си мои. Води е желанието да разбере кои са родителите ѝ, за да избегне кръвосмешение или да знае за наследствени заболявания. Това парченце пъзъл трябва да се сложи на място преди всеки човек да си отиде. Според юристи, с днешните промени, съдът ще разкрива тайната на осиновяване, след като уведоми предварително биологичните родители и изслуша заключението на прокурора. Това, което днес се случи, реално ще прекрати това безразборно тълкуване на правото, на основното човешко право. И сега съда ще бъде длъжен да предоставя тази информация. За Цветка остава надеждата, че предстои да види биологичната си майка жива и здрава скоро. Много сълзи пролях през годините, много въпроси си задавах и се надявам с новата година да си отговоря на много въпроси и дано и тя да е благосклонна да седнеме, просто да си поговорим. За новините на Нова, Стоян Нешев. Сега към една история, която предизвика вълна от гняв. Арестуваха мъж във Врачанско заради нечовешките условия, при които е държал 7-годишно дете. То е открито от полицията в бивш кокошарник, без отопление, върху импровизирано легло от автомобилни гуми. Задържаният е мъж, който живеел с майката на детето. Ние умишлено няма да ви покажем мястото, на което детето е живяло. Нито ще ви кажем кое е населеното място, за да предпазим неговата самоличност. От една кружка само свети старата и това. И от време на време, както казва той, му дават храна, ако му дадат. Детето обитавало помещение, което хората описват като стар кокошарник или склад за непотребни вещи. Условията, при които е живяло в тази пристройка, са потресаващи. И детето е споделяло и в училището, че живее в стаичка, в която има мишки и паяци. В училище не му повярвали, но социалните работници установили, че условията наистина са такива. Отопление няма, температурата е била вътре в помещението, такава каквато е и навън. Циментов пот, незаслян. Просто външна пристройка. Детето е казало, че рядко се храни, храната му се подава през прозореца. Всички вкъщи обаче твърдели, че детето лъже. Майката е отричала всичко това до последно, до акцията на полицията. И с тази акция действително се е доказало, че детето е установено в пристройката спящо върху гуми, върху които имало дъска, посляна с одеяло. Веднага след като са събрани достатъчно данни за извършено престъпление, разпоредено незабавно провеждане на наказателно производство, в хода на което са събрани доказателства за виновността на пастрокът, той е привлечен към наказателна отговорност за извършено от него престъпление. Той обаче все още отрича това, хората от селото дори не познават тази негова страна. Обществото е много различен. В смисъл, отношение към детето, личен лекар, в училище се интересува и същевременно вкъщи нещата са от обратната страна, за съжаление. Към момента той е в ареста с повдигнато обвинение. Предстои провеждане на разследване с оглед събиране на доказателства за съпричастност към деянието и на други лица, като ако бъдат събрани такива, също ще бъдат привлечени към наказателна отговорност. За новините на Нова, Румяна Попова.
Друга история, която Нова следи. Областният управител на Бургас Пламен Янев разпореди спешни мерки за справяне с агресията в Бургаско училище. А реакцията идва дни след като в ефира на Нова семейството на 12-класничка разказа, че дъщеря им е подложена на 2-годишен тормоз от своите връзнички. По искане на областната управа полицията ще проверява сигналите, които родителите на малтретираното момиче са подавали. А докато институциите излязат с резултат, 18-годишното момиче ще завърши образованието си в индивидуална форма на обучение. Връзниците, източени за насилници, остават в училището и за тях ежедневието ще продължи без никаква промяна. Предложението беше тя да си търсим друго училище, индивидуална форма на обучение. Това казах и вчера на среща, че преминаването на индивидуална форма на пострадалия всъщност е провал на нашето общество, защото ние по този начин показваме, че насилниците побеждават и изрично вчера на среща помолих да се търсят други варианти. Какви са плюсовете и какви са подводните камъни при падането на тайната на осиновяването? И защо обществото продължава да не е достатъчно непримиримо към случаите на насилие над деца? За всичко това ще говорим в интервюто в новините на Нова. Наш гост ще бъде психологът Александра Петрова. Инцидент в детска градина във Варна. Майка на едно от децата е нападнала медицинската сестра в детското заведение с остър предмет. На място са били извикани и полиция и спешна помощ. Медиците са прегледали сестрата, която е в добро общо състояние с повърхност на порезна рана. Тепърва предстои да стане ясно как и защо се е стигнало до агресия от страната на тази майка. Още от днешния ден 130 милиона лева допълнително за култура до година, изчистване на въпросите около търговете за лекарствата, както и обща позиция за изграждането на нова детска болница. Партиите, подкрепящи кабинета, се договориха по повечето спорни теми, свързани с бюджет 2024, а лидерските им срещи вече ще са регулярни. Още за това сега от Нели Тодорова. Нели. Здравейте, след серия скандали последните седмици, вече е ясно, продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ, СДС и ДПС са готови да застанат зад най-важният финансов закон за следващата година. По думите на политическите лидери, финансовият министър Асен Василев е казал да на допълнителните разходи, а ангажиментът е до Коледа да имаме и нов бюджет, и нова конституция. Допълнителните пари за култура ще дойдат от средствата за капиталови инвестиции, които финансовият министър Асен Василев веднъж вече намали – от 12 на 10 милиарда лева. Повече пари ще има и за театри, и за музеи, и за галерии, и за фонд култура. След протестите на артистите, на културните дейци, тази грозна картина, нашата полиция да се бута с нашите творци, не беше добра. Бюджета за култура ще бъде увеличен рекордно. От 387 милиона на 520. Всички искания ще бъдат удовлетворени. Освен допълнителните пари, които ще получат културните институции, те ще могат и да спестяват от сметките за ток. Занапред ще плащат като битови потребители, а не промишлен ток. Това ще важи и за болници, училища, спортни зали и сградите на вероизповеданията. И още специален фонд с 5 милиона лева ще отпуска стипендии на студенти, които искат да учат в световни университети, но с ангажимент. Да се върнат обратно в България, да работят за 5 години. Финансовият министър работата му е да казва не, за да си върже бюджета. Мене ли ме питате? С Дянко, с постните пици, които ми изедохте години наред, ми остана с постната пица. Така че важното е, решенията се взимат в комплект на всички, които имат отношение. Независимо как преразпределяме разходите, не надхвърляме 3%, защото еврозоната е наш общ приоритет. Чрез новия данък за големите корпорации, а и с мярката да не платиш, ако не получиш касова бележка, дефицита се очаква да се свие. Аз се надявам тази дупка през тези фискални мерки да стане маничка дупка. Лидерските срещи ще се превърнат в нещо регулярно, а шансовете за това депутатите да успеят до Коледа да отметнат и бюджет, и конституция бяха определени така. 100%. За новините на Нова, Нели Тодорова.
Скоростно приемане на края на дерогацията и отпадането на таксата от 20 лева за транзит на руски газ. Само за минути депутатите от Енергийната комисия взеха и двете решения. Така износът на преработени продукти от руски петрол спира на 1 януари, а окончателният внос на петрол от Русия на 1 март. След като ГЕРБ и ППДБ се разбраха, транзитът на руски природен газ през България също няма да бъде облаган, докато не се намери общо решение с Европейската комисия. Отпадането на таксата беше поставено и като условие за пускането ни в Шенген. Докато не го видя в публикувано в Държавен вестник, не вярвам, че ще се случи, защото това не е първият път, в който внасяме общ законопроект. Това предложение се гласува от Народното събрание за пети път за премахване на дерогацията. Предните четири се провалиха. Приключи се на 31 декември и 1 март, като няма да могат да се реекспортират петролни продукти. Което практически означава, че ползването на руски петрол ще приключи около 31 декември. В много малка част от петрола, който ще се използва, след 1 януари 2024 година. Неясноти преди срещата на лидерите на Европейския съюз, Унгария продължава да настоява, че не трябва да започват преговори с Украйна за присъединяване към общността. Всички останали искат да демонстрират единство в подкрепата си за Киев. По всичко личи, че преговорите ще продължат до последно. Унгария продължава да настоява, че ще блокира следващата стъпка от присъединяването на Украйна към Европейския съюз. Ден преди срещата на лидерите на общността, опитите да бъде убеден премиера Виктор Орбан да отстъпи продължават. Ускореното присъединяване на Украйна към Европейския съюз може да има непредвидими последици. Това бързане не отговаря на интересите на Унгария, нито на Европейския съюз. Медии и експерти говорят за сделка. Брюксел размразява блокираните 10 милиарда евро от помощния механизъм за Унгария, а Будапеща спира да блокира помощта от 50 милиарда за Украйна и придвижването на присъединителния процес. Едно е сигурно, неуспех да бъде достигната единна позиция на срещата на върха ще бъде очевиден провал. Решението има значение за авторитета на процеса по присъединяване като цяло. Всеки път, когато кандидатура бива блокирана по политически причини, това работи в интерес на режима на Путин. Руската пропаганда машина може да каже на хората в региона или страната кандидат: видяхте ли, Европейският съюз няма сериозни намерения да ви приеме. Ние, руснаците, можем да ви дадем пари и да бъдем ваши приятели вместо тях. Несигурността около европейската помощ и придвижването на кандидатурата идва в много лош момент за Украйна. Посещението на Володимир Зеленски във Вашингтон не доведе до пробив за помощта, обещана от правителството на президента Байден. Републиканците продължават да блокират решението, въпреки че декларират, че подкрепят Украйна. А в страната чакат Русия пак да атакува критичната инфраструктура, за да остави на тъмно и студено украинците през зимата. През изминалата нощ руски ракети удариха Киев, повече от 50 души бяха ранени и бяха повредени жилищни сгради и детска градина. След дълги преговори беше постигнато споразумение на конференцията на ООН за климата. Близо 200 държави на срещата в Дубай се съгласиха да поставят като обща цел намаляването на употребата на изкопаеми горива. Много правителства искаха в документа да не пише намаляване, а да се използва фразата постепенен отказ. Все пак, споразумението бележи исторически момент. До сега нямаше документ, в който всички страни на света да се съгласяват, че трябва да се откажем от изкопаемите горива и горенето на петрол, газ и въглища. С голямо мнозинство Общото събрание на ООН гласува за незабавно спиране на огъня в ивицата Газа. 153 страни бяха за, само 10 гласуваха против. Представителят на Палестина нарече денят исторически. Въпреки това, приетата резолюция няма обвързващ характер. По-рано в Съвета за сигурност имаше гласуване със същото искане. Тази резолюция би имала задължителен характер, но Съединените щати наложиха вето. Въпреки оказаната подкрепа, снощи Вашингтон предупреди Израел, че губи подкрепа за действията си в Газа. Президентът Байдън нарече бомбардировките безразборни и каза, че Израел трябва да се постарае повече за опазването на мирните граждани. Обратно у нас с тежък инцидент в Пловдив. Възрастна жена почина на място, след като беше блъсната на пешеходна пътека. Тя е прегазена от камион на общинската фирма, извозваща отпадъци. Инцидентът става на оживено кръстовище малко преди 10 часа тази сутрин. Камион на общинската фирма за сметоизвозване прави ляв завой, за да се включи по булевард Цариградско шосе.
Блъска пресичащата на пешеходната пътека 82 годишна жена. Той е с доста силна скорост. Може си малко ляв волан ударя, оле-оле, какво направи. Шофьорът, който е на 58 години, изпадна в шок. Беше на тротуара и изведнъж тръгна. Вие успяхте ли да я видите? Видях я в последния момент на малкото стъкло. А беше, когато позивирах, беше на светофара, тук на тротуара и стоеш неподвижна. Вие никакъв светофар преминахте? Пробите му за алкохол и наркотици са отрицателни. От общинската фирма заявиха, че е служител с дългогодишен опит, без провинения. Според хората в района, една от причините за катастрофата е, че подлезът, който е тук, не може да бъде използван от пешеходците. Той е в окаяно състояние. Ако има подлез, това нещо нямаше да стане. Ще е да слезеш долу, да минаваш от другата страна, ем спокойно за човека, дето минава, ем и за шофьорите. И бяха го изчистили, минаваше се, обаче сега пак невъзможно. Подлеза го чистим десетки пъти, просто след почистване не успява да се задържи в вида, в който трябва да бъде. Може би за подлезите трябва да се предприемат допълнителни мерки. За новините на Нова, Богой Бекриев. Броени дни остава до края на конкурса за най-красиво писмо до дядо Коледа. Всяко дете може да напише свое писмо до 18 декември, да го изпрати до клон на българските пощи. С тяхна помощ дядо Коледа ще отговори на всички. За най-старателно изработените ще има подаръци. Какво искат децата за Коледа? Това провери Алис Любомирова. Ето така деца от столична 8-ма детска градина задружно пуснаха своите писма до дядо Коледа и ни увериха, че са в списъка с добри деца на Белоградия Старец. Аз 5 милиона. 5 милиона? Да. Аз съм слушал 5 милиона и 1000. Какво друго заслужи? Аз съм слушал 200 хиляди милиона и 1000. В някои писма има над 20 желания, а в други само едно. Домашен любимец. Една пълна кутия да изработвам диаманти. Червило и лак. Аз си поръчах едно чудно лего, а брат ми една кола с дистанционно управление. Някои желания са особено специални. Едно детенце писало, че си има всичко, но се сеща за едно желание и иска братче или сестриче. Едно от децата в последния момент сменило желанието си, защото така трябвало. Машина за захарен памук. За лекар я каза, никам захарен памук, ще го сменихте с локи-токита. Две. Всяка година в българските пощи идват между 18 и 20 хиляди коледни писма, а дядо Коледа обещава да не остави нито едно дете без отговор. Има много помощници, те помагат всяко дете да е щастливо. Вече 29-та година съм елф. И така, весели празници ни пожелаха децата, подаръците без захарен памук, а студенти по журналистика първи курс бяха на гости на новините на Нова. Бъдещите ни колеги се разходиха и с студията на Нова Broadcasting Group и ни заляха с въпроси за това как изглежда един работен ден във водещата медийна група в страната. Любопитството към правенето на новини отведе студентите в апаратните на Нова, за да видят колко важна е работата в екип. Най-силно впечатление ми направи как се запази едно хладнокръвие и не нарушихме въобще целият процес на снимане и обработка. Няма никога да изненадам, като кажа, че се впечатляват най-много от хората, които са на екрана, от тяхното самообладание, от начина по който презентират новините, дори когато те са тъжни. Цялата обстановка е мечтаната работна обстановка и за мен. Студентите са ми пожелали да дойдат и да видят къде може да ги отведат мечтите им. Сега спорт и времето. След малко ще се видим в интервюто. Останете с Нова.